savorete diken, neka savorete šunen, sa rodeo spasine lemanušen promenine. Neka savorete diken, neka savorete šunen, sa rodeo spasine lemanušen promenine. To duho supramadev zaštita bičalgjalne zeliko sinjan. To vasi uplamade perafliov na vazduh mogušto sinjan. To duho supramadev zaštita bičalgjalne zeliko sinjan. To vasi uplamade perafliov na vazduh mogušto sinjan. Što te si man uteha, man возлюбен, man избирен, туде бла. Što te si man надежда, što te si man uteha, man возлюбен, man избирен, туде бла. To duho supramadev zaštita bičalgjalne zeliko sinjan. To vasi uplamade perafliov na vazduh mogušto sinjan. To duho supramadev zaštita bičalgjalne zeliko sinjan. To vasi uplamade perafliov na vazduh mogušto sinjan. Надежда, što te si man uteha, man возлюбен, man избирен, туде бла. Što te si man надежда, što te si man uteha, man возлюбен, man избирен, туде бла. Tela vesaka živina, melesa kapirav, taj vinagi ka pobedinav, štom tut me sledvinav. Tela vesaka živina, melesa kapirav, taj vinagi ka pobedinav, štom tut me sledvinav. Tela vesaka živina, melesa kapirav, taj vinaги ka побединав, штом тут ме следвинав. Тела весака живинав, мелеса капирав, taj vinaги ka побединав, штом тут ме следвинав. Тела весака живинав, мелеса капирав, taj vinaги ka побединав, штом тут ме следвинав. Tela vesaka živinav, melesa kapirav, taj vinagi ka pobedinav, štom tut me sledvinav. Neka savorete diken, neka savorete šunen, sa rodeo spasine lemanušen promenine. Neka savorete diken, neka savorete šunen, sa rodeo spasine lemanušen promenine. Ah,
Сашо и със Славчо с бебето. Дали са по телевизора? Свят си, Исусе Христе, свят си Отче наш, свят си Боже мой. Свят си, Исусе Христе, свят си Отче наш, свят си Боже мой. Ти благославиш ме в живота, в твоите рани изцелен съм, ти помаза ме с миром. Ти благославиш ме в живота, в твоите рани изцелен съм, ти помаза ме с миром. С любов, свят си Боже мой. С обич, мъдрост и живот, пълен си с любов, свят си Боже мой. Ти благославиш ме в живота, в твоите рани изцелен съм, ти помаза ме с миром. Ти благославиш ме в живота, в твоите рани изцелен съм, ти помаза ме с миром. Ние сме едно тако. Защо ще победа? Има крави, чакай. Чакай. Чай, радка, да начи кучелка, начи кучелка. Айде, тук ще дойде една принцеса. Пак си много графа да ги слушам. Дай станете. Саги, Боби, къде ти пада? Марко! Кака е пържола? Аре, те
това велико дело. Нека да има радост, както на небето, така и на земята. Бог да зарадва сърцата ни, да се върнем с радост и веселие от там, където тръгнахме. Бог да ни благослови. Нали съм старшина, бе? Аз съм старшина, бе, главен диригент старшината тук. Ще изписваме най-голямото бебе на град Видин, квартал Нов път. Deca papo,
Bravo. Si vuole che ho dato in carolo per te. Застани така по-близко, да. Знам да идва солим вътре. Нет. Така, много хладно. Ето ти си сложи шоколад. Сашко. Сейчас у нас погина через Сирию. Пока я там туда буду. Помни, да? Много те обичаме всички да си ги даде Бога, злато.
Натискай на бутон, кой бутон? Да, натиснате надоле. Всички ни дигна на крак. А другата на кръка ли? Ще ги свалим на лепана? Дръжте ги така, може пълно. О, и аз знаеш да правиш. Айде да пееш малко. Като ударим у носа, бъче кажеш. Гладна е, Жан си. Съжалявам, не? С един голем човек сме тук. Ти си много гладна, зато. Соси си тук ръкавици, да не си драж. Никри му сулата, ма. А така искам да ми плаче, мамички. Искам да чуем този глас. Гей пък какво пък? Отуди, то нос. Ще ти казвам същия бим, че стане още по-къдър. Тук ли сме на първи или не сме? Айде да му снимаме. Така. Така. Ето, това големия човек. Ало? Ай, как тук главата бе? Абе, как няма да знае да знае? Абе. Точно бе. Кига, е това камера. Той горе на хирургията и я Взехте чал? Направо ли малотиски? А кига ли? Кига ли хирургина? Хирургина? Взели. Тук къде палях е минал на него. Давай. Оценките. Аз ще спремен така, тук ще го карам колата. Аз съм тук ще го карам. Сега може ли? Да. Аз се смея да се доближава. Това е от душата ми, не съм се пила лекарствата. Да видя дали е полезно, ще една да ми прекъсна душата. Ще тръгваме ли? Какво ще правят? Ще да изпуснем и айде тогава да ви изпратим всичко хубаво. Приятно прекарване, Бог да е с вас, да ви благослови. Да ще се видим на видео. Аз седам отпред. Аз ще я взема, ако искаш седи отзад с него.
Тромпетки имаш. Тромпетки ми имаш. Чекай, голото те рестен. Va? Ah, va mandare sto, va. Direi. Ajde, Vasilena, ajde, че те чакаме. Ajde, Бог да я благослови, Бог да я дари, Бог да даде най-доброто. Бияка на кячка. Вече е попна. Ajde, дичи. Господе, благослови да стане хвалителка. Радост, щастие, Боже, Господи Исусе, да дадеш в домът на моята сестра Божия. Честито, мамо. Айде. Айде. Честито да си жива и здрава. Бог да те благослови, Бог да се погрижи за бебето. Честито, тати. Честито, тати. Бъди благословен. Благословен дъщерята да стане хвалителка от църква. Амин, амин, амин. Дайте да ти свърна. Че си ми добре дошла. Айде. Дайте. Чакай, че ти обърнахме ръкавиците, не нищо. Няма. Василена. Нема, мама. Жива и здрава да е с бабата, с дедото, с мама, с тати, Боже Господи. И да първо ти да бъдеш, Боже Господи. Дай дишката. Василена, айде пей, Лелю, пей. Боже Господи, наша. Айде, Господи, благослови това дете, татко мой. С радост да радва тая къща. Иди кажи на ушето. Айде, мам. Това не вярвай. Не вярвай, ма. Айде, обе. Аз съм да я си. Не полената. Kako ti včera? Дик Сархо и синка е всичко. Ти от тук, жена там. Ей, така. Абре си коса да бъде. Остарила нече права да нека да взима да организира. Айде да къде айде беше, Нона, беше. Панке беше. Спаси, пусти се това Леша, когато не иска да се Не мога Леша, къде да го търсим? Дай да сложим още една маса. Ето.
La Froi cale ca la să fiu pe. Seti, vrei fătare. Deci eu s-a sus surărit, iubiți mele. Ce-mi parau cu o. Aqui pra varla tarator deti um gauroi mamocate tiroi emdel é que tiroi mam pra varla Meni me nacionata tarator que canal ya de ale toca água malina ale la queroi ale roi malina Gosta na malha? Maman, c'est une histoire qui commence, c'est n'importe quel qui est dans le programme. Ashti
Na lateral, na zona protetiva. Calma. Nanay tu ya, anak seorang kan. Kapka te na najstarti na živu. Minha mamãe foi beber, ficar Ale caballo, O peixe. E disse que existe intimidade. Imagina como I can't bubble the sugar. Ona, już widzę,
А ти леки памта, мама е видята. Добре, свате, не сме. Мама, кой? Това братка. Ага. Оля. Декала ки памтита те. Да, дали се... Лела. Literatura enrolada, tá bom? Ai, desmadente. Ai, Toro? Чакай, Лело, да видим. Леле е била принцеса, че... E aquela cochorota, tu te disse, ai, que a base que é. Ah, Така. Къде ви е стойка? Прийти ви. Ела тук. Никаква свободна маса няма. Да сложим тук, да сложим си да седиш. Виждането на жените без пастите, това се това. Дай бе разкажи. Ей, Цицио! Айде, не сте да сами. Те сега да служат човечите. Que não pode ser bebê. Бог да е благослови моето момиченце, Бог да й дава здраве и всичко. Ето един хубав комплектче за бебе. Повикате, ети кофе. Да, първо включи со микрофон. Янка, и tu rodes, Янка? Aleluia, Jesus. Aleluia. Teta na fogo e sem cainha, cara, apoia. Aleluia. Ei, Edmo. Slava. Aleluia.
За пастора един акт, спрелене, правилно спиране, 200 лева акт, тържина Кирков му тага. На пенсията съм у вазе. Нема. Не. Майка ми? А къде майка ми? Слава на Бога. Алелуя. Ако искаш елопта на всяка. Газо. Тук? Обичаме те накараш, отдаваме ти ночи, че си слава и стигаме ръце към теб. Обичаме те накараш, велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като теб, няма никой като теб, велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като теб, няма никой като теб. Дай тук да седат на сянката. Хайде, сватовете, заповядайте. Хайде, сватовете. Има, да, на Дунава. Ове, деди. Беше сватица, ама тук са държади. Там трябва да има. Дама, къде ти се хвана? Къде? И тези всички трябва да ме чуват къде. Не може да ти го удържиш. Не мога да ти учи. А не, чува. Картина па си го направя.
Доли мами очичките. Айде да, Боби се сними за утре. Жана си бои. Con el besato taglio, la ora voa felice, amare. Quando sto vivendo vuoi facile, quando sto vivendo vuoi facile, quando sto vivendo so stato sbagliato. Quando sto vivendo vuoi facile, quando sto vivendo vuoi facile, quando sto vivendo so stato sbagliato. Chega, não manda pro seu primo aqui pra te falar. Aleluia. Юра, ти жали да кера пикметка дежурна кол. Бой бензиника и песките чай. Значи беше до изисани болница. Марти карала през чакаме да викаш паро. Пишет. Машка не имаше Ева бе, Чичо! Виж го, ма, Чичото. Ти не мърдаш, гледай у нея, това нещо говори. Бе, не, кай ги? Ти очела да ти видим очите. Я, ама бе по телефона, ме делиме ки. Я питам бащата къде е Ана да Де сега, баща ми нека не бъм. Кажи нещичко, дай благословия. Господи, благословяй жива и здрава. Да е все така Да ни радва. Да. А от тебе момчето? На тебе Галинка, Михаили. Я бе 12. Обичаш я? Много? Как се казва, бе, пиши на нещо? Как? Я гледай тук към мен се. Тук гледай. Цени тук седе. Се, аз ще ги учим. И Василена, и тя сериозно. Сместе бе. Тука почина, сега. Да, готово. Е, тук не отзад. Я ще не се сме. Трябва да използваме намалението, да отива вънка да снима, че идват сега. Аз не се... Не се виждаш. Дай точно малко насам. Я. Така. Айде, е така. Давай стотинки. Стотинки? Да. Изтърси се! Изтърси се малко! Леле, Василена! Не е здраво като стотинките. А, така и да има левове. Зелени. А кирмалията къде? Вънка е. Небе, отиди тук. Звънка, че искат хората, нема това, нема никой не знае. Тук да се снимаш с момичето ми. Всичко на готово. Пари вече няма да изкараш. Жени, да пагиме шака, хапива ке. Пагава. Айде, лата. Не. Не се жената, че тя па не може. Отивам да справя един градус. Айде, се така. Айде, вие двамата. Благослови да даде. Благослови Господ. С майка си, с баща си. Ке да даде. Те пуро, те баро. Правници да видят от нея. Иди, Жана, до бащата, снимайте си. Трябва да се снимаме, Саш. Сашо, айде, мамо. Къде е, нема? А върши къде да се Тук е безпокойно, една шушка не може да се 5 часа.
Нашата малка принцеса. Къде ли е наложи? Дик са карвати. Някъде са служили, някъде не са служили. Како може не зна, кај се не зна. Да, се ти двете. Айде сними се ме движили. Не бой се, седи спокойно. Абе, не можем да седим. Айде се, че тук на главното. Айде, брат, Боби. Абе, слаб се. Да видим на се. Абе, си ви крапи. А то човек не ще първо трябва да се Сега да трябва да се Айде, моля ти се. Ти като родиш. Няма жак. Кой искаш Бобита? Тора искаш? Трябва да живеем малко да има коледа. Много се извинявам за внимание. Старшина Кирков иска да каже 3 приказки на кръст и половина. Значи пастора има акт за неправилно спиране. Аз съм пастор, мога да спрем къде искам. Не, старшина Кирков веднага 200 лева акт, за да се знае и да не се забравя. Благодаря за вниманието. Старши седи да едеш, че няма сила да говориш. Господи Исусе, да запазя любовта, ако не я притежава, не съм избран. Любовта, любовта, не мога да спря, тя е отцветлина, моята душа. Любовта, любовта, християнския живот, ако не я притежаваш, не си истински дълбок. Господи Исусе, да запазя любовта, дори да загубя, нека остане любовта. Господи Исусе, да запазя любовта, дори да загубя, нека остане любовта. Любовта, любовта, не мога без нея, тя е светлина, моята душа. Любовта, любовта, не мога без нея. Божи хора и народ на Господа, наистина ние и нашата надежда е в Господа, защото като родители, когато се ражда дете, има радост. И радостта ни е пълна, защото Бог изпраща дете в нашия дом. Ние виждаме това тържество, което днес се прави и знам, защото в този час наистина всеки е допринесъл
своя подарък, своя дар, за да го постави в ръцете и да подари на това дете. Но днес това, което аз искам да направим, тъй като наистина тези подаръци, които ние ги донесохме, детето ще расте, те няма да му станат и той ще бъде под Божията милост. Но аз искам наистина да направим нещо, което ще го пази, ще го закриля цял живот. И това, което ще пази, това ще бъде молитвата, която ние ще издигнем пред Бога. Знам, защото наистина само тя може да опази всеки един, да бъде с него, да благославя, да закриля и да помага в живота на това дете. Затова ние като служители, като пастори, като лидери, ние знаем какво значение има молитвата в живота на едно дете. Това е изговорна съдба върху неговия живот. И ние ще искаме, както Господ е опасил живота на това дете в утробата на неговата майка, както го оформил и никой не е видял. Така по същия начин, наистина 9 месеца той наистина се погрижи за всичко. Ние ще искаме наистина Господ да направи чудо и наистина през всички дни на живота на това дете Бог да го пази, да го закриля, да бъде с него и ръката Господна никога да не се оттегли от него. Затова искам да се помолим Господ Бог да благослови това дете и да го пази като зеницата на окото си. Благословени святи Татко, ето ние принасяхме своите дарове, които трябва да принесем пред едно новородено бебе. И ти благодарим, Господи, че ти направиш щастливо това семейство, Татко. Защото ти изпълни домът им с радост, защото когато се ражда дете, домът се изпълва с радост. Но, Господи Боже, децата са смисълът на нашия живот. Те, Господи, поддържат. Те са тези, които задържат семейството. Те са тези, които наистина, Боже, дават стимул за животът ни. Сега те моля, Господи Боже, на силите, както си го опазил в утробата на неговата майка, както положи всички грижи, Господи, така те моля, Татко, ти да го благословиш и ти да го закрилеш от сега и до дълбоки старини. Благослови езика на това дете един ден, за да те прослави, и дай сили в нозете му, за да ходи и да върви в Твоя път. Благослави ръцете му, Господи, за да ги издигне и да върши хиляди неща в живота, които предстоят. Ние те молим, Господи, отгърни го с мъдрост и внимание и му дай, Боже, Твоята свята десница винаги да го води навсякъде и всякога. Ние те молим, Господи, наистина, Боже, ние може да го обгърнем с внимание, но Ти си този, който може да пазиш това дете от зло, от страдания, от болести, от бедствия и неприятности. Ние те молим, обгърни това дете с цяло внимание и нека Твоята милост да бъде винаги върху животът му и върху животът на родителите му. Амин. Нека Бог да благослови и Бог да помогне в животът на това семейство. Как ти отива да си мама? Нали? Леле, роза вибе. Леле, срок ли ти спут? Епа, тя вече... Направи тук да те бех снимала. Да те снимам, искаш? Ето с моите. Не снимай моите. Как да му хора си? Ти да гледай. Вие двамата снимате с кой? Само с тях? Сашко. Да. Може ли да гледаме ние на лъж? Купичка, направо да те жива и здрава и много щастие и здраве да бъдеш. Принцеса, Джавида. А че али човек, ай? Кой човек? Гелебе сте си мека на кажу маки, ке она гелеб сте автобуси. Но право дингерели. Видео я на снимката, вика, не, вика, много е хубава. Шо му иска, ке ме трябва да ме запиша с мечтеря.
Сашо, часа? Преживя Веспа. Здрасти. Можеш ли да оставиш? Леко. Първо главичката. Честито. Ще издрава с повяря и купиш нещо. Къде ти купи? Къде има? В... Много хубава. Колко си родил? 3 кг и 80 грама. Оле, малка. И 80 грама. 800. Боже, ти си. Пише се 3,80. Bare čudesa tuke ja, bare čudesa tuke ja, ame dewa blagoslovija. O Isuse kako moj, to si jako lekari. I sevinja mi doša, mo srce onazvao. O Isuse tako moj, to si jako lekari. I sevinja mi doša, mo srce onazvao. Благословени в името на Исус. Нека Бог да благослови младото семейство, да благослови новороденото и един ден да прослави Божието име, защото Той е достоен Бог за хвала и за цялата слава. Алелуя! Amen dewa blagoslovija, bare čudesa tugeja. Amen dewa blagoslovija. O Isuse tako moj, to si jako lekari. Mo srce onazvao. O Isuse tako moj, to si jako lekari. Iscelitelj mi duša, mo srce onazvao. Walina doa, satena giraba soteame. Bare čudesa dođeja, amen dewa blagoslovija. Satena walina doa, satena giraba soteame. Bare čudesa dođeja, amen dewa blagoslovija.
estar como Lucia no le cae y sería mi dosa mostrarte una favor. ¡Aleluya! Te voy a
Чистито, брат ми. Ще се измориха от играенето малко, така да...
Словото казва, че Авраам е тръгнал след Бога. И знаете ли, предпредно Бог му обещава и знаем, че Бог не лъже. Първата година няма деца. Господина не ме обещава, но Бог казва, още плътското е в тебе и аз те виждам, че ти не си готов за това. Аз искам да разчупя някои неща в тебе, когато ти дадем нещо, ти да го оцениш, а не с него да отидеш и да правиш светски неща. Защото много от нас това прави. Когато не сме просветени в Бога, молим се, Бог ни дава децата, но когато ни дава децата, какво правим? От църквата дойдем с едни бомбони, черпи, алелуя, слава на Господа! Но вкъщи знаете какви трапези. Музиката свири, оркестри, всичко. И забравяме кой ни даде. Забравяме, че Бог ни го даде. И ние отдаваме славата на дявола, вместо да дадем славата на Господа. Повече време отдаваме по-голяма слава на дявола, отколкото на Господа. Но Бог очаква наистина, когато Той ни дава нещо, ние да го вземем, да го ценим и да треперем над него. Бог видя, че Авраам не беше готов. При първата трудност отиде в Египет и излъга. При първия проблем послуша жена си, влезна през слугинята си, направи друга грешка. И Бог видя, и затова наистина Авраам му трябваше 25 години, докато промени мисленето си, сърцето си, емоциите си и всичко, и да приеме с радост благословението на Господа. И Словото казва, че когато той прие, дори когато Бог го изпита и каза, вземи сега единственият си син и отиди и ми го принеси в жертва, той беше тотално променен. И нямаше нито страх, нямаше нито притеснение, ни най-малко па съмнение. Но през цялото време думите на Авраам бяха едни. Въпреки тежките думи, които чуваш от устата на сина си, тате, дървата ги нося, ти държиш в едната ръка огънят, в другата държиш ножа, но не виждам жертвата. Къде е жертвата? Защото аз много пъти ходих с теб и ти носиш по едно агне заедно с нас, за да го принесеш, но днес не го виждам. Къде е? Но знаете ли, когато вече ти обичаш Бога, когато ти предадеш живота си в него, за тебе наистина той е на първо място. Тогава ти не гледаш на трудностите, на проблемите, деца, внуци, нищо, но за теб Господ е номер едно. И през цялото време неговата уста говори само едно. Йона, първо искам да се молим тази вечер, Господ Бог. Наистина да победа и да чуе всяка една. Нека молитвата ни да бъде в ушите му, а тази вечер тези, които дойдоха, тези, които имат някаква болка и е тлето в сърцето си, тези, които имат някаква мъка, тези, които имат някаква болест, тези, които имат нещо. Нека тази вечер наистина, когато се изправим, да се станем и да кажем на Господа това, което ни мъчи. Както тази жена отиде и тя не престана, дай ми правото над врага. Нашия враг е Сатана, който носи болести, който пречи за благословението ни, който пречи за живота ни. И ние трябва да искаме правото, защото това право Бог има власт над всичко. А ние сме тези, които се молим Бог да даде победа. Затова наистина нас искам днес, не знам през какво минаваш. Не знам наистина къде си ходил, при кой лекар, какво ти казаха, какво ти обясниха. Но аз вярвам, че има само един, който разрешава всеки проблем, изцелява всяка болест, дава победа всеки дом. Ако ще и лекарите да кажат каквото си искат, те не са се допитали до Бога. И това е техното грешно мнение. Защото те са лекари, но той е лекар над лекарите. Че така нещо тази вечер издигни гласа си, не пощади гласа си, иска от Бога. И Бог тази вечер може да даде това, за което ти дойде, защото наистина Бог е верен да направи чудо. Нека да се справим в една молитва тази вечер. Благословен святи Дан. Ние идваме от свят, където сме отрудени, свят, където често пространно сме наранени. Но тази вечер съставяме пред Твоето свято вече Божие. Ние нямаме друга надежда, освен в Теб. Затова те моля тази вечер
Мини от сърцето сърце и чуй тази вечер всяка молитва, която произлиза от сърцето. Нека да бъде в ушите ти, Господи, както ти ги учиш. И да моля ускори времето на тези, които вече губят вяра и надежда. Утвърди вярата. Не позволявай да отпадна от вярата, но те моля да направиш чудо тази вечер и да зарадваш всяко сърце, което проси тази вечер. Нека наистина от небето, Господи, да дойде сила сега. И нека всеки един, който издига гласа си, да усеща тази вечер Твоята ръка, която му кара. Твоята ръка, която му казва. Не те забравих, нито те оставя. Чувам молитвите ти и виждам болката в сърцето ти. Тази вечер, Татко, само ти можеш да изцелиш наранената душа. Само ти можеш да превържеш съкрушеното сърце, Татко. Затова те моля тази вечер, преклони ухото си към нас. И Боже, дай победа във всеки дом. Нека отчаяните, Боже, да си тръгнат изцелени. Нека всеки, който Боже е обезсърчен, нека да си тръгне радостен и щастлив от това място и целият товар от устата ти, Исусе. Ти каза да стане да вдигне постелката си и той придоби сила в нозете и тялото си и започна да ходи, Исусе. Така те моля тази вечер, Татко, за тези, които дойдоха и прекрачиха прага на молитвения ти дом. Те дойдоха, защото тяхната надежда е в Тебе, Исусе. Може да седнем, скъпи брати и сестри в Господа, тъй като тази вечер ще извършим едно добро дело. Наричам го добро дело, защото наистина тази вечер аз искам да разберем тези, които сме тук. Защото много от нас, когато Господ ни дава деца, ние бързаме да правим много неща. Но Словото ни учи нещо, което тази вечер искам да разберем. И в Словото на Господа Бог даде една наредба. И в тази наредба в Левити Той се обърна и каза: когато ви се ражда мъжко дете, на 8-я ден след неговото раждане, нека родителите да вземат това дете, да отидат в църква и там да го принесат и тогава да бъде издигнат пред Бога. Огладня и когато огладня, няма спирка. Така трябва да бъдем и ние. Ако искам да получим, трябва да вървем и то дразновено и ще го имаме. И това, което тази вечер искам да разберем, защото знаете ли, Бог ни показа, че нито един от нас не видя плода как изглежда в утробата. Видя ли как се образува това тяло? Видя ли как дойдоха очите, ушите, ръцете и всичко? Никой не е видял. Но това, което го е видял, го е Бог. И знаете, Той го отвори вътре. И Той ни е показал нещо. Майката може да го носи, но Бог го пази. Бог се грижи за него. Тя е една отроба, която носи, но тя не може да му дава живот. Тя не може да му даде нищо. Бог е този, който му дава всеки ден глътка живот и се грижи и вижте, некъдето иде, а в корема на една жена да се развие. И то преди време. Много жени искат да раждат по-бързо, да се освободят. Но не става. И знаете, има някои в жените, където много пъшкат. Са много горещо. Но знаете ли, Бог е този, който благославя утробата. Бог е този, който дава това дете вътре и Той присъства за неговото израждане. Защото Той е създаден по Божия образ и подобно. И когато наистина е създадено, Бог очаква наистина, когато Той ни направи да бъдем родители и ни даде бъдещи надежда. Той очаква от нас да вземем това дете, както пише в Словото, и да отидем в църквата. Да го представим на свещениците. И свещеникът да издигне това дете, да се моли и да изговори върху живота на това дете. Съдба чрез
Божието Слово. Тогава тази съдба ще следва това дете. Навсякъде, всякога, от дете до дълбоки старини. Защото всичко се изтрива, всичко се губи, всичко изчезва, но молитвата остава за винаги. Нещо, което не може да се губи, нещо, което не може да изчезне, но той остава и всеки ден молитвата изпълнява онова, което е. Защо Бог иска да се молим? Молитвата е доверие в Бога. Аз знам, че като родител мога да купя на детето си всичко. Като родител мога да го накича с злато. Като родител мога да му купя най-хубавите легла, най-хубавото обзавеждане и всичко. Но знаете ли, за голямо съжаление, аз не мога да му дам ръст да расте. И това, което ще давам, няма да бъде полезно, когато той е живее. Аз може да го виждам твърде много, но зрението, за да вижда той мен, го дава Господ. Аз мога много да му говоря, но слухът, за да ме чуе, го дава Господ. И знаете ли, когато ние идваме тук, ние идваме за да се доверим и да казваме: Господи, както се погрижил в утробата на неговата майка, ние искаме Ти да продължаваш да се грижиш. Да се грижиш за ръста, да се грижиш един ден да вижда, да чува, да говори и с тези крака да ходи по Твоя път. С тези ръце да полага върху болни и те да го здравеят. Ние искаме наистина това дете да не се отдалечава и да тръгне в лошия път, но дете той да следва пътя на Господа. Ще бъде добра хвалител, казвам. Ще пее твърде много. Бабата може да не пее майката, а бащата е лич, но тя ще пее за тях. И това е добре, че пее в църквата. Всички ние знаем, че Исус е Божи син и Той не се нуждае от това. Той е дете на Бога и Той не се нуждае от нашите молитви. Защото Той чува нашите молитви. И чрез това, което чува, ни благославя. Но Словото ни казва нещо, което днес искам да погледнем в Божите словеса. Словото казва, че Мария, когато Бог изпълни утробата й, даде и дете, Словото казва нещо, което наистина тя направи. И Словото каза, като се навършиха дните за очистването им, според Моисеевия закон, занесоха го в Иерусалим, за да го представят пред Господа. Чувате ли? 7 дни или 8 дни жената трябва да е в къщи, не трябва да дигне 9, защото тя все още е в своето неразположение. Когато наистина мине на това неразположение и тя вече се изчистила, тогава трябва да дойде с детето и детето да бъде издигнато, да се молят и не да се даде в нечисти ръце, а да се даде в нещо, което е чисто и той да расте в чистота и свят. Затова Словото казва, че наистина тогава те отидоха и пренесоха и Словото казва, и както е писано в Господния закон, че всяко първородно дете от мъжко пол ще бъде посветен на Господа. И тя трябваше да го направи, за да се сбъдне Словото. Той не се нуждаеше от молитва, защото той е изцелителят, той е този, който върши чудеса и знамения, но и върху неговия живот трябваше да бъде изговорено съдба. И Словото казва, че имаше човек, който Бог го държеше и още не го е прибрал при себе си в небето. И неговото име беше Симон, един от тези служители, които бяха там. И знаете ли, когато дойде това време да донеса детето, Словото казва, и аз искам да погледнем, и по отношение на духа, той отиде в храма. Той не знаеше къде ще донесат Исус. Но духът го заведе в храма. Защото този ден трябваше да бъде издигнат Исус. И Бог задържа годините му и дните му, за да може той да издигне Исус Христос. И Словото казва, и детенството Исус
за да се направят за него, но по разпоредбите на закона, но той го взе на ръцете си, благослови Бога. Сега отпустиват и го слугата си в мир според своите дума. Нещо, което искам да разберем. Словото казва, че майката дойде, бащата дойде и го представиха в ръцете на този човек, на този пастир, на този служител. И когато той го взе на ръце, го благослови в Господно име. Приятели, за да бъде това дете благословено, му трябва Божията благословие. За да може това дете никак да не полетува и наистина всичко да бяга от него, му трябва Божията благословие. За всяко едно нещо в живота му трябва Бог да бди, да пази и да закрие. Много пъти като родители, и аз виждам колко пъти родители, детето е с нея, колко пъти се изплъзва от ръцете ти, пада и се удари. Нали си до него? Защо не го опази? Защото Словото казва, напразно треперем и дим, ако Бог не пази. Ако Господ не опази, ние не можем да пазим. Затова наистина този ден ние искаме наистина, както Бог го даде, така ние се доверяваме на Бога и казваме, Боже, аз не мога да се грижа, както Ти ще се грижиш. Молитвата е доверие. Отивам при Него, оставям това нещо при Него или ще ви го кажа с прости думи. Дойдох във вас, оставих нещо, аз казвам, заминавам, моля те, запази ми това нещо, защото аз отивам, като се върна, ще си го взема. Ще го пазиш ли? Може би повече от твоето. Защото аз спасих, доверих на теб и оставих това, което за мен е скъпо в твоите ръце. И ти го цениш, и трепереш над него, и гледаш никой да не пипа там, никой да не бърка, никой да не направи, защото ти вече пое ангажимент и пое доверието, което се относи към теб. По същия начин, когато ние представим децата си, означава, че аз се доверявам на Бога, че в неговите ръце ще бъде на сигурно място, че той ще може да го пази от злото, че той ще спомня всички проблеми от живота му и той ще живее в благодата и радостта на Господа. Затова днес ние, както пише в Словото, ако е момиче, тя трябва да бъде издигната на 14-тия ден от раждане. Момчето се издига на 8, а момичето на 14-тия. И наистина, когато тя е излезна от родилото, ние само благословихме дума. Но тази вечер, ние, понеже днес навършва 14 дни, точно 14 днес, ние ще издигнем, както пише Словото, както пише Библията, ще издигнем, а Господ Бог да го употреби, да я закриля и да бъде с нея до веки. Защото това е много важно. Един век да има живот. Така, аз сега ще помоля, нека родителите, не бабата, а родителите, те са много големи и страх, като ги виждам. Това е първото служение. И тя иска да ми каже, пасторе, не търси хваление, защото аз растем и идвам. Така. Аз искам тази вечер като Божий народ. Има хора, които може би те чакат същата радост. И аз ще кажа, Господи, ние виждаме колко е радост. Ние виждаме колко е щастливо. И тази вечер аз искам там, където няма деца, Бог да изпрати духа си. Да изпълни отробите им. И да раждат не едно, а да казват амон деца. Така, но ние искаме тази вечер да издигнем това дете, както пише Словото, както пише Библията, да бъде издигнат пред Бога. И наистина да бъде представен пред Бога. И Бог винаги и всякога да бди и да трепере над него. Един ден това дете не само да бъде пазено, не само да бъде благословено, но да служи
знак на благодарност. А затова тази вечер ние ще постъпим според Словото и Библията. Айде да си справим. Така? Ще бъде малко трудно. Защо? Дръж ми микрофона. Дай ми сега това малко създание в моите ръце. Господи, издигаме в името на Отца, Сина и Светия Дух. Както тази вечер, Господи, наистина, Татко, Тя е в обятие. Нека по същия начин да бъде в Твоето обятие. И никога, и нищо да не се допре до Него. Нека винаги, Господи, както тази вечер Тя издига глас. Както тази вечер, Господи, Тя издига гласа си. Така винаги да чуваш гласа Ти, винаги да чуваш молитвата й. И това, което ще иска от Тебе, нека, Боже, да бъде дадено и снабдено в живота Ти. Ние Те молим, Господи Боже, както е даден в този свят, така Те молим, Господи, Ти да я пазиш от зло, от болести, от страдания, от изпитания и трудности, Боже, още от малка да смъмря всяка буря, която ще се стреми към нея. Но нека да расте, Боже, под Твоята закрила, както пази живота Ти в утробата на нейната майка. Както, Господи, Тя изроди, за да дойде в този свят, така Те моля, Господи, Ти да поемеш цялата грижа за нея. Нека в живота Ти, Боже, нищо да не липсва, всичко да бъде снабдено от Тебе, от сега и до дълбоки старини. Благослови, Господи, Боже, носети, за да може не, Господи, да я носят, а тя сама да отвори вратите Ти. Нека с тези ръце да ги издигне пред Тебе и с устата, която й даде, Боже, тя да издигне гласна молитва, а с очите, които Ти даде, Боже, нека да се радва на това творение, което Ти направи, създаде и сътвори, Боже. Нека наистина с тези очи един ден да вижда видения и тези видения да бъдат като откровения, които, Боже, Ти ще говориш на народа Ти и ще насърчаваш народа Ти. Но ние Те молим, Господи, изпълни я с Твоя дух още от бебе и употреби я, Господи. Боже, дай и глас, за да пее и сърце, което да Те обича. Нека, Господи Боже, нищо да не отдалечава от Тебе, но нека, Господи, от малка да Те търси и, Боже, да намрази света, но да Те обича с цялото си сърце, да Ти служи с дух и истина. Аз знам, че всеки, който слугува на Тебе, Ти винаги го благославиш, снабдяваш и даваш победа в живота. Ние Те молим тази вечер, Твоята милост никога да не се оттегли от нея. И очите Ти винаги да бъдат върху пътеките и, Господи, Ти да благославиш излизането и прибирането и от сега и до дълбоки старини. Нека Твоята ръка, Господи, да е придружава навсякъде. Каквото и да върши с тези ръце, нека да благословява, Татко. Нека да има добър успех, но да носи радост в сърцете на своите родители, Боже. Нека наистина, Татко Небесни, тя да бъде един прекрасен канал, който чрез нея, Боже, Ти ще спасиш рода Ти, Татко, защото тя ще бъде добър благовестител, за да говори и да издигне славата Ти. Боже, ние Те молим, Татко, за нейният баща, Боже. Ето тази вечер, Господи, ние полагаме ръце и очаквам тази ръка да бъде Твоя и чрез него, Боже, Ти да снабдиш всяка една нужда в живота на това дете и нищо да не липсва, Татко. Нека наистина, Боже, така да го благословиш, че това дете никога да не чувства лишение, криза или немане, но винаги, Господи Боже, наистина, когато ще поиска нещо, нека, Боже, чрез него Ти да снабдяваш. Благославяй го, благославяй трудът на ръцете му, отдалечи, Боже, светът и суетата, но, Господи, насочи погледът му, фокуса му към Тебе, защото помощта му ще дойде от Тебе и грижата за това дете, той наистина, Боже, ще дойде от Тебе, Боже. Ти ще се погрижиш за всичко чрез него и ще благославиш излизането и прибирането му и, Боже, Ти ще снабдяваш всички нужди на това дете. Ние Те молим, Татко, и за нея, Боже. Господи, наистина, Боже, Ти даде тази радост, но ние Те молим, Боже. Ти казваш, че мъдрата жена изгражда дома си. Ние Те молим не за човешка, а, Боже, за Божия мъдрост, дадена от Тебе. Нека с любов да възпитава детето си. Нека от малко да го получава в Твоите пътеки, Боже.
Нека наистина да се грижи за всичко в живота. И те моля, дай сили, татко, и търпение, за да го възпитава и да го отгледа, Боже. Защото за да се отгледа едно дете и се иска търпение, Господи. И ние те молим, татко. Нека Боже да бди над него и да го пази. Бъди винаги с него. Насочвай, Боже, напътствай в живота. Нека да благоспяват двамата, татко. Нека наистина това семейство, Боже, нищо и никой да не може да раздели, за да оставя това дете. Но нека това дете да расте винаги заедно с тях. Винаги да им напомня за Теб. И Господи Боже, чрез него да дойде благословение, мир и благодат в дома. Когато влезне в дома, Боже, детето, да носи мир помежду тях, радост и веселие, Боже. Господи, молим и просим всичко в Твоето славно име, защото Ти си този, който върши чудеса. Ние се доверяваме на Тебе и Те моля за здраве, и Те моля за успех, и Те моля за любов, за единство, и Те моля, Боже, да сплотиш това семейство. И Господи, Ти да го пазиш като зеница на окото си. И нека, Господи Боже, наистина за Теб светът да бъде мъртъв, но Господи, те да живеят за Теб, да се радват в Теб и да посрещат всичко, Боже, в Твоето име, Татко. Благославям ги в името на Отца, Сина и Светия Дух. И нека тази Свята Троица да бди върху тях и върху потомството, което ще дойде след тях. И всички казваме Амин. Нека Бог да ви благослови. Тя слуша молитвата си, после ще ми каже какво съм казал. Това семейство слуша гласът на Бога и прави всичко според както Бог иска. И знам, че послушните Бог ги благославя. Покорните Бог дава победа. Пожелавай нещо добро за детето. Благослови. Бог да я благослови с майка си, с баща си, каквото мечтае да им се сбъднат. Малко в сърце. Знам, че сега сърцето му плаче, но това от радост. Има сълзи на радост, има сълзи на мък. Така? Спасе. Много па се криеш, ти не знам. Оня ден ще щупиш в болницата, сега се криеш. Ама насам. Айде пожелавай, защото това е място, където пожелаваме добро и това добро и това върху семейството. Аз искам първо да благодаря на Бог, че сме в църквата и Бог пази семейство и домът ми. Чува молитвите ми. Аз искам Бог да я пази, да радва родителите й, да я закриля и да й даде това, което тя иска и е нужно. Ние се радваме, че Бог ни зарадва и ни даде дар. Нашия дом да ни радви нас. Затова и аз пожелавам на всеки един, който няма Бог, да го благослови и да иска от сърце. Амин. Здравейте, аз съм Спас Борис. Айде, бабо. Не знам, баба ли си, леле ли си. Айде, лана си. Ладно. Знаете ли, по-добре е така, защото ако си стар, трябва ключ да те води тебе. А така те ще хванеш така. Хората на твоята възраст ни бяхме така. За да бъдем сега прати, ядро, че хората тук се ви. Така, айде да пожелаваш нещо. Първо искам да благодаря на Господ за този ценен дар, който ни е подарил. Бог не казва на колко да станеш майка, баща, дядо и прадядо. Това просто праща радост, да радва сърцето на хората и за това съм много благодарна. Думите не ми стигат. Думите са много малко. Да благодаря на Господ, че ни избрал цялото семейство да служиме на Него. Също така ще благодаря на моите брати и сестри в църквата, защото те са ми едно истинско семейство, че бяха с мен в лошото и в доброто. Не ме оставиха, подкрепиха ме с молитви. На изписването участваха всички, духовния съвет, цялата църква, пастора, който ми дава. Вечерта ни е помагал много. Всички препятствия минаха от ръцете му. Предлагам го на всеки един. Режи, супер. Няма фира. И за това съм много благодарна на Господ, че ги изпратил в живота ми.
Те са наистина прекрасни хора. И Бог казва, че по любовта ще ни познаят, те имат любов и то истинска. Много благодаря на Господ, че ме срещна с тях. Пожелавам тази радост на всеки един да я почувства, да види колко е прекрасно това нещо. Нещо да станеш, дали баба, дали майка, няма значение. Бъдете благословени, пожелавам на моята принцеса Бог да я дари с неговия дар, с неговите дарби. Бих искала да стане една хвалителка в църквата, има нужда, но каквото поиска Бог. Благослови Боже и зарадвай и ги направи много щастливи в живота. Айде да се изправим пред Господа и да се радваме в Неговото свято име. Нека стане 12 дата. Цялата слава и за Тебе, Исусе, а радостта Божия е за нас. Зарадвай, Господи, много сърца. Премагни скръвта и тъгата Божия. Но там, където няма деца, възкръси отробата им и дай им деца, с които да радват сърцата им. Деца, които да напълнят къщите им, Исусе. Радвай, Господи! Своят край, благослови човека, който е теб, за да те благослови Господ и наистина ти да бъде благословен.